О, да взема микрофона и да не помисли, че това е цигара, това е хартийка, си я дъвча. Значи, ще я махна. За порното какво мисля ми? Порното е нещо важно, в смисъл. Няма голям смисъл от него, обаче и без него не може. Мисъл, поне един мъж не може без него. И както вика една приятелка, също така и жените, де както вика една приятелка, когато мъжете си признаят, че плачат, тогава и жените ще си признаят, че гледат порно и мастурбират. Значи порното е нещо важно, без което не може, също така и доста безмислено. Не знам какво мисля за него, обаче си е важно е част от ежедневието човек, ако не се самозадоволява някъде, е свърля енергията и става опасно и става разярен бик. Зависи за кой говорим. Не ме разберете погрешно. Значи да, за това говорим, за порното и хем е важно, хем е няма смисъл от него, ама това майна да някакъв пич да имитира някаква дейност и жената да врещи като вълк, докато ражда е направо някакво, както кам без смисъл и също така доста важна част от живота.